Здравейте! Обичате ли Варна? Обичам Варна, защото Варна е моя роден град. Тук съм родена, тук е моето семейство. Харесвам във Варна това, че имаме такъв хубав природен парк, на който може да излизаме, когато пожелаем, през свободното си време. Имаме такъв хубав летен театър, който го обновиха и го направиха много красив и уютен за посещение на разни събития. Фестивалният комплекс, който започна и провежда всяка година Любовта е лудост, филмовия фестивал. И Варна, плажната ивица, тези хотели, които ги направиха и се равняват вече дори с европейски хотели. Смятате ли, че има нужда от някаква промяна? Ами, смятам, че има промяна и смятам, че сега с промяна във Варна, да, има и би трябвало да има още с новия кмет, за който трябва да гласуваме всички, за да покаже своите умения и способности, че може да управлява Варна и да поднови града, да обнови града, да създаде уют за живеене и спокойствие на много семейства тук, млади, които се установиха от разни села и далечни градове в България. Вие ще гласувате ли? Да, ще гласувам за президент, ще гласувам и за кмет. Защо? Защото искам да изберем достойния кмет и достойния президент за държавата ни, които да покажат своите умения и способности, че могат да управляват държавата и града и които трябва да докажат дори на тези, които няма да гласуват, че ще успеят в тяхното начинание.